на Българска джуниор квартет и Матю Добрев като солисти на Оркестъра за народна музика на Българското национално радио. Ако и за вас възкресението на културните традиционни ценности на България има значение и как ги виждате днес, споделете на адрес песните в Skype и във Facebook, бъдете се на телефоните на Хоризонт.